Девет екипа на пожарната от областта Горски, доброволци и военни гасиха пожара край Дивдядово, който заради силния вятър бързо се разрасна на около 1000 декара. Група военни също се включиха в потушаването на пламъците. Да си помагаме, тук всичките сме за той. Не се ли страхувате? От какво? От огъня. Няма страх, отиваме. Казаха ни, няма как. На помощ в овладяването на пожара се включи и община Шумен. Предоставяме наши две водоноски, които са към предприятието Чистота. Доброволците са предупредени всички да имат готовност за работа. Много бързо огъня се прехвърли в Боровата гора от другата страна на пътя Шумен-Велики Преслав. И докато от страната на стрелбището пожарът беше овладян, другата страна на пътя пламъците продължиха да бушуват. Там теренът е още по-трудно достъпен, а вятърът допълнително усложняваше борбата с огнената стихия. Няколко часа по-късно пожарът беше локализиран. Просто много сложно става самото гасение. За сега пожара е локализиран. Всички съседни предприятия, които са около гората, са обезопасени с противопожарни автомобили и техника. Смятаме, че до няколко часа ще бъде ликвидиран пожара. Заради задимяването движението беше спряно. Километрична колона от автомобили чакаше да мине към Шумен. 2 часа става, чакаме, ето. Не може да ходим до Шумен. Гасенето на пожара продължи с часове.